Невероятно красивата музика на това произведение е една от най-трудно достъпните партитури в наше време. От около 10-те концерта за цигулка и оркестър, на които е автор Паганини, само част се изпълнява в наши дни. Причината е в самия гений. Той бил преди всичко виртуозен музикант и импровизатор, който винаги свирил наизуст, почти никога не записвал идеите си и само благодарение на меценатите, които го принуждавали да нотира композициите си, някои са оцелели в цялостен вид. За мен това е много личен момент. Аз мечтая да изсвиря този концерт, откакто бях на 16 години. Но тогава това не се случи, тъй като беше невъзможно да се намери материала, партитурите за оркестровите партии. От тогава ми беше една от жизнените цели да го изсвиря. Удоволствието да видиш, че сбъдваш мечтата на един виртуозен цигулар, да изсвири Паганини четвърти концерт. Сега няма да обсъждаме намирането на нотите, но много труд, но когато виждаш всичко реализирано и то реализирано по такъв начин, не мога да ви пиша колко съм доволна. Смятам, че това е един от най-красивите концерти на Паганини. Той е посветен на сина му, когото много е обичал и отгледал практически сам. И това се чувства в музиката. А историята за бащината и синовна любов зад музиката е красива и драматична. Римокатолическата църква яростно отричала възможността геният на Паганини да е човешко постижение, обвинявала го в договор с дявола и винаги му създавала проблеми. Всъщност причина за тази враждебност били политическите убеждения на музиканта, който не криел подкрепата си за Гарибалди. След смъртта му църквата дори не разрешила да бъде предаден прахът му на земята. Ковчегът с тялото на Паганини пътувал от място на място, докато синът му Ахил търсил покой за духа на баща си. Геният починал на 27 май 1840 година, а разрешение за погребение е подписано едва през 1896. Това струвало на Ахил 1 100 000 златни франка и през цялото време прахът на гения чакал своя час в семейната гробница. Но цялата тази трагична история все още била далеч, когато Паганини написал концерта, посветен на своя син. В него е въплътена просто една истинска голяма обич и това не може да остави равнодушен никого. Ние сме в такъв подем, и солист, и аз, и оркестъра. Имаме чуден солист, цигуларят Роман Фетчук. От първата репетиция стана ясно, че концертът ще бъде хубав и това ще се докаже до вечера. До момента, в който започнахме да търсим този нотен материал за изпълнението, не знаех, че не свирим в България до сега. Но ето, че настъпи момента да го изпълним и то не с кого да е. Гостуването на професор Роман Фетчук в България е свързано не само с концертите, а и с поредния му майсторски клас, пак по проект на Европейската музикална академия «Университет за теб». Знаете ли, за мен, както за всички музиканти, беше време на рязко и грубо прекъсване на целия културен живот и за мен това, което въобще се случва във Варна, че има концерти, хората ходят на концерти е като някакъв отдушник. Майсторският клас премина успешно. Много съм доволен. Децата са много добри, много добре подготвени. Смятам, че много от тях имат бъдеще и то като цигулари, което е важно.